Здравейте, днес ще си приготвяме за обяд, а може и за вечеря, свински ребърца. Избрала съм по-месесни. С картофи на фурна. Първо ще овкусиме месото. Като в купичка слагаме около 50-60 мл. Зехтин. Може да използвате олио или свинска маса. Към зехтина ще добавя сол, черен пипер. Разбира се, сол и черен пипер са на вкус. Поради това как ви харесва на вас. Червен пипер. И мащерка. Разбъркваме добре. И с тази смес ще си намажем ребърцата. След което ще ги оставим в хладилник за около 2-3 часа, за да поемат маризмите си. Сега ще ги намажа тук. Намажете ги обилно. Начинът, който ще ви покажа, стават много крехки и сочни. Така. Сега ще обърнем от другата страна и ще намажем и там. Прибираме в хладилник. Вече извадих ребрата от хладилника. Престояха там 2 часа. Ако нямате толкова време, може и по-малко, а най-хубаво е да си ги повкусите вечерта и да пренощуват в хладилника цяла нощ. Нарязвам с картофите по този начин и ги нареждаме в тавата. Картофите според броя на членовете на семейството ви. Тъй като ние сме 5 човека, ще сложим малко повече картофи. Да не ви притеснява това, че са на дебело, тъй като месото също ще му трябва поне 1 час. И сега, по същия начин, ще се овкусим картофите, като сложим малко зехтин в купичката. Около 20 мл. Сол. Черен пипер. Червен пипер. По същия начин, както овкусихме месото. Тъй като ще се готвим заедно и мащерка. Разбъркваме и ще намажем картофките.
накрая ще ги залеем за това бяло вино, което съм се приготвила. Около 300 мл. Форната вече съм си я включила да загрява. И ще печем на 220 градуса. Като покрием с фолио тъвичката. И така един час. След което ще отстраним фолиото. Пейте виното тук, за да може да обере хубаво подправките. И залейте. На дълго на тъвичката. Покриваме с фолио и печем, както вече казах, един час на 220 градуса. След което ще отстраним фолиото и ще запечем за около 20 минути без фолио, за да се запекат хубаво ребрата. Поставяме тъвичката във фурната. Ще извадим ребърцата от фурната, ще отстраним фолиото, внимателно да не те изгорите. Колко добре лоха е. Ще поръсат малко червен пипер за цвят. И ще ги върна да се запекат във фурната. Отново на 200 градуса за 20 минути. Ще ви кажа времето, което е било необходимо. С фолио те пекаха един час. Ето. Колко апетитно изглеждат и със сигурност са много апетитни. Искам да ви покажа колко крехки стават. Ако искате, може да обърнете да ги запечете от другата страна. Но това е напълно достатъчно. Благодаря ви, че бяхте с мен. Желая ви добър апетит и до нови срещи.